Днес е 31 декември, вечерта. Приключваме годината с интересен резултат от 359 киловата за месец декември. Интересно. През ноември имам 280. 10 месец 340. 9 370. И четвърти 340. Значи през декември съм генерирал повече, отколкото е тези месеци. Този и този. Снимката е пусната на 1 април. 276 дена. Генерирала 3760 киловата. За декември месец, и то в края, рекорда ми е 28,5 киловата. През останалото време средно около 20 и нещо, 24, 23, 23, 25 толкова. Графика е това. 357,8 за декември, 380, 280, 300, всъщност ми трябват и тези двете. Консумация и това купено от улицата. Тук в началото нямах батерия 10 дена. Видях, че не става и купих една. Тук вече съм с батерия и ефекта е на лице. Една 5 киловатова батерия съм купил. Това е положението за тези месеци. Като тоталът е генериране 37 киловата, консумацията на къщата е 4490 киловата и от енергото за сега съм купил 870. Сега 870 0,3 са 260 лева. Ги делим на 2. Общо 130 евро. Толкова съм платил за годината. 130 евро. А 4490 0,3 сами 1350 лева или делям на 2. 670 евро е трябвало да платя. А аз съм платил 130. И ако тук извадя тези 130,
543 евро съм икономисал за тази година. То няма и година, аз на 1 април ще направя 1 година. Тогава трябва да направя годишен отчет какво съм икономисал. Но предполагам, не знам какво ще предполагам, не мога да предвидя времето. Това ще е.